На първото ниво, ще ви покажа, е изцяло спалният трак на този прекрасен имот. Веднага входната врата, имаме голямо входно фойе за апартамента и влизаме в родителската спалня, която е с доста големи размери. Предимствата на тази спалня, зад самото легло имаме складово помещение, което може да се използва според нуждите на всеки един от клиентите. Имаме доста големи гардероби, които са вградени и не заемат от площа на спалнята, но не само гардеробите. Това може би е една от хубавите черти на тази спалня. Имаме голяма, светла и доста добре оборудвана баня. Банята разполага с достъп на естествена светлина и дори балкон, който може да видите как е озеленен. Това е заводителската спалня. Нека да продължим към другите три спални. Този общ коридор ни води към тях. Това са спалните стобите за дневната, но тях ще ви покажем накрая. Влизаме в втората спалня, която отново разполага със собствена баня с туалетна. Отново разполагаме с големи дълбоки гардероби, табло за легло, които са доста стилни. А това тук е и самата баня с туалетна. Нека да ви покажа и останалите две спални. Това е третата спалня. Тук имаме и сауна, която идеята на тази сауна е да ви помага да релаксирате в натоварените дни, нещо забързно така или иначе ежедневие. Надяваме се следващите клиенти да оценят това удобство на апартамента. Имаме моделно мокро помещение. Имаме трета баня с туалетна, която да обслужва последните две спални. Отново имаме достъп на слънчева светлина, което е много приятно и създава усещането за къща. Независимо, че живеем в центъра на София и те са рядкост. Това е четвъртата спалня, която можем да акцентираме върху тавана, който е по-висок и е с кат, така наречения баварски покрив. А сега бих искал да ви заведа и на второто ниво от този апартамент, където може би ще открием черешката на този апартамент, затова последвайте ме. Тук на последното ниво е обособен изцяло дневния тракт. Виждате колко светъл, колко просторен. Имаме кухненски остров, за който бих акцентирал, че този прекрасен дървен блок, който виждате, е поръчан точно за този апартамент, точно за тази кухня. Това е едно цяло масивно парче плот, който хората биха го оценили. Абсолютно всичко тук в кухнята е скрито. Имаме вграден хладилник, фризер, имаме фарска печка, имаме съзмяна. Тук на това ниво имаме обособена туалетна, която може да се ползва за нуждите на гости, за да не се налага да използват вашите лични такива. И може би най-добрата част от този апартамент е тази прекрасна тераса.
прекрасно място за организиране на рождени дни, тържества и най-вече човек да се почувства като дома си, което смятаме, че е най-важното, когато искаме да продадем един подобен имот. Така че благодаря ви много за отведеното време. За повече въпроси и огледи може да се свържете с нас. Ние ще оставим нашите контакти. Благодаря ви много и хубав ден!